Здравейте, уважаеми читатели! Намираме се до спортен комплекс Изгрев, който от известно време бе даден за ползване за дълго време на футболен клуб Нефтохимик. Паралелно с това беше направен и проект за разширяване на футболния терен, за разширяване въобще на целия комплекс, защото в момента самото игрище, на което се провеждат мачовете, е с минимума на допустимите размери, 90 на 50 метра. Ето тук се намираме точно на самото място, където ще бъде самото разширение на терена, на футболния комплекс като цяло. Проектът включва и поставяне и изграждане на допълнително 1500 седалки, седящи места, съблекални и още допълнително прилежаща инфраструктура, която да позволи самия комплекс, самия стадион, малък стадион, да получи лиценз за провеждане на мачове в третия ешелон, а може би след години и в втория футболен ешелон у нас. Но това на този етап е само в обозримото бъдеще. По принцип, по план, реконструкцията трябваше да започне през това лято, но в момента сме края на септември и все още няма направена първа копка, както се казва условно. Причината са забавени документации, разрешителни от страна на община Бургас. Така и иначе се очаква до месец, най-много два, строителството да започне. То ще бъде извършвано от фирма Lego Group 5 с управител Иван Сидев, който е генерален спонсор на футболния отбор. Ето виждате самото разширение ще позволи стадиона да приема съперници, както казах вече, от третия и от втория ешелон. Ако разбира се, отбора играе в това ниво на нашия народния футбол. В момента Нефтохимик е водач в А-областна група, регион Бургас. Остава само да се надяваме, действително, чисто по административен път документите се придвижат по-бързо и най-после дългоочакваното строителство да започне.